Здравейте, скъпи приятели! Продължаваме с отговорите на вашите въпроси. Намираме се в Мексико в навечерието на Гран При на страната. Сега ще се спрем на един въпрос, който е изпратил Христо Пацев и каса използването на двигателите от САЩ. Кристиан Хорнер е казал, че те трябва да преминат период на изучаване. Какво точно има предвид? Честно казано, нямам идея какво точно има предвид, но прочитайки това, което е дал като информация пред пресата Кристиан Хорнер, смятам, че в състезанието за Гран При на САЩ са използвани по-скоро нови двигатели, които трябва да бъдат изучени, тяхната промяна трябва да бъде използвана по възможно най-добрия начин. Наистина смятам, че след надпреварата в Съединените щати, отбора на Red Bull, а и Renault в най-малка степен като производител на задвижващите системи са обнадеждени, че отново са направили стъпка напред и по отношение на изграждането на автомобила, и по отношение на изграждането на задвижващите системи. Нямаше информация в Съединените щати за използване на нови токени от страна на Renault. Знаете, че те имат най-много на разположение от всички в края на сезона, но все пак правят стъпки напред. Аз имам оговорено интервю с Ник Честър, главния конструктор на Renault, за следващите дни и ще се опитам да разбера повече, така че при всички случаи ще има информация за това какво се случва като развитие в Renault в момента. Приятно в следващия брой на списанието ми. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.